Сарми с картофи и ориз. Сваряват се малко дребни картофи и се нарязва кромит лук. Той се залива с малко вода и задушава за 10 минути докато умекне. Тогава се налива олио, слага се ориз и се задушават за 1-2 минутки, за да стане ориза стъклен. Подправя се със сладък червен пипер и веднага се оттегли от котлона. Слага се толкова вода, колкото е и ориза. Оставя се да поври и се добавят малко домати. Накрая се слагат и варените картофи. Подправя се плънката с магданоз, с сушен копър или пресен и малко джоджен. Посолява се. Почистват се зелевите листа. В тенджера се слага на дъното зелеви листа и отделно се оформят сарми. Те се подреждат в тенджерата и се похлупват с чиния, за да не се развият докато се готвят. В тигана, в който е задушавана плънката, се сипва малко водичка или зелева чорба и се налива в тенджерата. Сипва се толкова вода, че да покрие сърмите. Слага се и съвсем малко сол. Поставяме чиния и варим около 30-40 минути на бавен огън. Добър апетит!